Не се разказват приказки наопаки. Ламята никога не връща златни ябълки. Животът е това, което е. Защо да си задаваме въпроси? Повече черен, отколкото бял. По-уморено, не по-помадрял. По-любопитено всякога. Притом враг ли ни е времето? Всяка секунда живота е дар. Днес е часовник и днес календар. Той се измерва с минутите, споделени с друг. Жив си ти само в минутите, споделени с друг. Не вярва в чудеса, но вярва на сърцето си. Yeah.